Животът инструкция за употреба – твоето място за трансформация. В този канал ще разгледаме ключовите аспекти на един балансиран и успешен живот. Как да се грижиш за тялото си и да подобриш здравето си с прости, но ефективни стъпки. Как храната наистина да служи като енергиен ресурс за физическото ти тяло и както е казал Хипократ, нека храната ви бъде лекарство и лекарството – храна. Какви хранителни добавки наистина могат да подобрят качеството на живота ти и да повишат твоята енергия? Как духовното развитие и нетрадиционните подходи могат да ти помогнат да постигнеш повече? Уроци за успешен живот, които работят на практика. Това е моята гледна точка, която споделям с теб. Абонирай се и научи как да изградиш живот, изпълнен със здраве, щастие и успех. Твоето ново начало започва тук.